Значи това е една много голяма разлика между мъжете и жените. Жената се прибира вкъщи при мъжа си и почва да разправя тая колежка, оная колежка, оня колега, третия колега, не знам си какво, почва да обяснява някакви неща, не знам защо, не знам защо. И в крайна сметка, ти като мъж, нали, първата ти работа е да помислиш и да кажеш: абе, ей го на, са, нали, това се случва, дай да намерим, нали, решение на този проблем. Трябва да измислим нещо, какво да се направи, как да се направи, сега средата ли трябва да се смени, тя ли трябва да се смени отношението, тя ли трябва да направи нещо от тази гледна точка вътре в работата или просто да се смени. Нали, веднага на мъжа му влиза в главата това. Докато жената, тя просто си влиза в къща и почва си се оплаква, нали? Тя не я интересува да го... Не, тя не иска решение, тя иска просто да си измрънка нещата и проче. Да, ама жените това не го казват. Жените не казват: искам да си помрънкам малко. Моля те, и слушай ме. Това е много важно нещо, което една жена трябва да направи, когато ще почне да си помрънка малко. Защото ние, мъжете, не сме от този тип. Ние, когато си мрънкаме на себе си. Ние не искаме помощ от жена си. Не е по някаква друга причина, а просто защото знам, че може да се справим сами. И ние трябва да намерим съответното решение на въпроса, защото всеки един мъж, да, бе, не дейте да ми се оправдават, всеки един мъж си е мрънкал сам на себе си. Защото предпочита да мрънка на себе си, отколкото да мрънка на другите. Всички го знаем това. Така че, нали, спестете си тези коментари. Но ето, обаче въпросът е, че жената иска да мрънка на мъжа си. Защо? Защото мъжа й трябва да я изслуша и не да я прекъсва и да й дава разни съвети, какво да направи, така нататък. Не, тя жената не знае какво да направи, тя не иска да направи, тя просто иска да си помрънка. Там е проблемът, това е разликата. Ние искаме да си помрънкаме, за да можем да се чуем отстрани, за да можем да намерим разрешение на даден проблем. Докато при жените те не искат разрешение, те искат разрешение на проблема, имам предвид. Те просто искат да бъдат изслушани. И не от себе си, а от някого друго. И когато им дадем ние решение на проблема, даже няколко варианта, те започват да се сърдат. Защо? Защото сме ги слушали, защото сме им казали: ей, знаеш какво мога да направиш? Кажете ми защо жените се сърдат.